Преди точно 1 месец и половина аз се чувствах мега подута. Буквално 2 фъстъчки да изям и се чувствах все едно съм изяла нещо мега грандиозно и голямо. Не знам на какво се дължеше това нещо, опитвах се да разбера. И в крайна сметка намерих решение, за което искрено благодаря на Деян, защото видях това нещо от неговото стори и си ги поръчах. Това са ето тези пробиотици. Много са добри, имат 50 милиарда живи бактерии в тях и помагат точно за подут корем. Искам да ви покажа. Вие да виждате подут корем? Пия ги от седмица и половина. Много съм доволна. В момента имат намаление даже в сайта им. Аз си ги поръчах. Преди цената им беше 39,90, в момента са на 34,90, доколкото си спомням. Така че ще ви оставя един линк и ако вие имате този проблем, просто наистина казвам ви с ръка на сърцето, добри са. Добри са и ще продължавам да си ги пия, така че черпете се.